Иван Иванов е завършил висшето военно училище в Шумен. Служил е 10 години в редовете на българската армия и се уволнил с чин капитан. Голямата му страст е писането, както проза, така и драматургия. В романа «Омагьосаният кръг» всички герои са реални. Това е една книга, която съм посветил на сина ми, посветил съм и на децата си, тъй като те са най-добрите ни учители. Това е една книга за преодоляването, за покаянието, за прошката, за равносметката, в която ние дължим пред онази велика сила, наречена съдба. Според автора, омагьосаният кръг е този, в който се оказваме жертва или хищник. Кое е по-тежкото изпитание? Да бъдеш жертва или да бъдеш хищник? Но най-тежко, най-голямата болка, това е да потърсиш прошката. Художникът на корицата на романа «Омагьосаният кръг» се нарича Сули Сеферов. Той изрисувал тази корица, а картината се казва «Щастлив ден». Организатор на събитието е служба военна полиция.